Здравейте! Вие сте с образователна медия. Темата днес ще бъде свързана с бизнеса и образованието, с възможностите, които имаме по отношение на видовете училища, в които можем да се обучаваме, и изборите, които правим, доколко са правилни и най-вече перспективни. Мой гост днес е госпожа Катя Русева, директор на частно основно училище Елин Пелин, град Стара Загора. Добре дошли! Благодаря. Добре заварила. И нека да преминем към въпросите по темата. Госпожо Русева, каква беше първопричината да се насочите към създаването на частно училище? На този въпрос сигурно съм отговаряла милион пъти. И винаги насочвам своята мисъл, своята памет към един неприятен за мен ден, едно неприятно за мен обстоятелство, свързано с счупване на крака. Когато у мен по някакъв начин озря идеята да се занимавам с дейност различна от тази, с която съм се занимавала до тогава. До тогава бях радиоводещ в едно частно радио в Стара Загора. Много интересно. И в помощ ми е за бизнеса изобщо. Предполагам, да. По предложение на мой приятел да правим нещо заедно, някакъв бизнес заедно, дойде идеята да правим училище и така започнахме. Първите стъпки плахи, несигурни, ние нищо не знаещи. Министерство и други институции за мен бяха абсолютно недостъпни и като среда, и като познание, и като възможности. В този момент имах тежък момент в живота си, свързан с семейството ми и с майка ми, но пък упорито вървях напред, докато в един ден моя приятел, съдружник бъдещ, започна да работи нещо друго, да се занимава с други дейности, аз останах сама. Тъпо чуждо предложение, всъщност започнах да правя това. И то вече 22 години. Това е много дълъг период от време. Всъщност вие сте устояли на всички трудности надявам се да и всички. От време. Да. Бизнеса или образованието ви води. Винаги това ми е било така интересно да науча. Когато става въпрос за образование и когато е комбинирано с бизнеса. Понякога е много трудно. Доктора, дали? Понякога е много трудно да се прави някакво диференциране между двете, защото ти получаваш образование и заплащаш за това. Но пък в същото време забравяш, че ти се плаща за това, защото си длъжен да изпълняваш държавни образователни стандарти, държавни образователни изисквания, които са еднакви за всички училища. Всъщност, може би нещо по средата, полезното с приятното. Да, може така да се каже. Да. Частното става все по-достъпно, според мен, в днешно време. Може би преди беше много по-трудно да си позволят хората частно образование. Сега се поставя много зависи какъв стандарт си поставяш. Разбира се, в Стара Загора е възможно да има частно училище. Каква е перспективата? Но в столицата са много повече. Там, разбира се, таксите са много по-високи от тези в Стара Загора, свързани с стандарта на хората. Аз съм се постарала да намеря един добър баланс между това да покривам разходите и все пак да има за какво да работя. Разбира се, аз точно за това попитах. Трудно е. Перспективата, принципно, за напред, така като виждате. Перспективата тя дойде преди няколко години, когато ние като членове на Асоциацията на частните училища водихме една много дълга битка. Преди няколко години бе приет закон, с който вече е разрешено финансирането на частните училища. С много строги, някои почти непосилни точки в тази наредба. Но аз съм една от първите, които получи държавно финансиране и съм доволна от това. Помощ е да.
Аз имах възможността да се запозная много набързо с част от екипа. Нали така? Помните? Учители във вашето училище и съм много очарована от взаимоотношението между вас. Те са изключително близки, мили и топли. Поне това ми направи впечатлението. Каква е рецептата за един менеджер, така да го кажем, да ръководи успешно една организация, в случая образователна институция? Рецептата е толкова сложна, колкото е сложно да разчетеш рецептата на един лекар, който вече е на върха на професионализма си, като почерк. Много ми е трудно да кажа каква е рецептата, но може би за себе си, ако трябва да говоря, може би имам някакъв усет към хората и усещането ми за тях до сега почти не ме е лъгало. Моите служители са вече около 60. Говоря за педагогически, непедагогически персонал, училище и детска градина. Да допълним това, че всъщност аз стартирах с детската градина. Частна детска градина и частно основно училище. Имам изграден някакъв мой критерий за учителите, за хората, които работят. И в момента имам един много приятен, много сплотен екип от хора, които едно от основните неща, което ги обединява, е чувството им за хумор. За професионализма изобщо не е. Не искам да коментирам, това не е. Естествено, че са изключителни професионалисти. Помагат си, работят много добре, отлично даже. И може би това, че аз им показвам, че съм част от този екип. Въпреки че стоя на върха на тази пирамида работеща, винаги съм била част от екипа, за да могат нещата да се движат в правилната посока, с правилните хора и по правилния начин. Всъщност строгостта може ли да се смята за инструмент като строгостта? Да. Това аз не съм много строг човек. Много тънка. Не съм много строг човек, но тогава, когато трябва да приложа някакъв нюанс на строгостта, всички го разбират. Аз си мисля, защото аз от страната на учител, нали, когато застанеш пред децата, колкото си по-добър, някакси нещата не се случват толкова добре. Крайна сметка, като крайен резултат. Това е майсторството, да намериш средата, да намериш баланса, да си строг, в същото време да си добър и, разбира се, границата. Много е важна граница. Да, индивидуалният подход. Следващия въпрос, чисто административно, каква е връзката с финансирането? Финансирането и администрирането. Тук говорим за частните училища и държавните училища. Каква е разликата? Извинявам се, аз не връзка между частните и държавните училища няма. Има до толкова, доколкото всички училища, независимо от това какъв вид се спазват държавните образователни стандарти. Да. Държавните училища, общинските училища имат, разбира се, държавно финансиране, което си има своите правила. Не съм се запознавала в подробности. И както казах, частните училища се финансират изключително от таксите, които плащат родителите, и онези училища, които желаят държавно финансиране, трябва да изпълнят условията на наредбата за държавно финансиране и така онази част, която е свързана с задължителните учебни часове от учебния план, частично се финансира от държавата. Но всички други дейности, които извършва училището, се финансират част от частните организации. Правителството може ли да се намеси в дейността? Доколко, като говорим, например, за учебните програми, в държавните училища са напълно задължителни, строго определени учебни програми, които определени издателства трябва да се съобразяваме по предмети. Има ли по-голяма възможност да се избира? Правителството се намесва до толкова, доколкото да прави законите, които ние сме длъжни да изпълняваме. Съвсем пряко и ежедневно няма как да се намесва, но
В частните училища се работи по учебен план, който е утвърден от нормативните държавни документи и се съобразяваме с това. По-скоро може да се търси разлика първо в това, за което вече говорихме. Екипа, който работи. Необходимата свобода да творчески да прилага познанията, знанията си и свободно да го прави. От друга страна, аз съм много доволна от възможността, която ни даде закона, да бъдем иновативно училище. Благодарение на това ние работим така, както искаме да работим, с много различна организация на учебния ден, но не искам подробно да се спирам на това. Наистина е много различна организацията. Както и обучението по английски език в рамките на разширена подготовка. Това е много различно от държавното общинско училище. Този начин, по който ние организираме един целодневен учебен ден. Разбирам. Перспективите за малките градове. Да кажем, един град като нашия, Димитровград, малък град, има ли такава възможност изобщо, защото родителите, да кажем, има част, процент хора, които желаят, биха желали, дали би могло да се случи? Хората, които искат да инвестират в образование, които искат да инвестират и са мотивирани да инвестират в образованието на децата си, аз не бих могла да ги деля на хора от малки и по-големия град. Що се отнася до тази дейност като бизнес, като предприемачество, да, би могло да се получи. От една страна е нужно желание, воля, много търпение, от друга страна правилен подход към този бизнес. Би могло. Аз съм помагала на не един колега от по-малки градове от Стара Загора, въпреки че Стара Загора е труден град. Не би го нарекла лесен град за този вид бизнес. Следващият въпрос. Възможно ли е да има деца, които се обучават дистанционно онлайн в частно училище? Принципно може да има, нали? Но дали е възможно в частно? Нормална обстановка не е желателно, по принцип. Винаги е възможно. Всъщност, наредбата допуска след 16 годишна възраст могат да се обучават индивидуално, дистанционно, след 16 годишна възраст. До 16 годишна възраст е възможно само в много редки случаи, то по медицинска причина. Кога почивате? Защото непрекъснато наблюдавам, има толкова много дейности, изключително много. Сега почивам. Да. Това е почивка. Това е почивка, но бяхте по море, напред-назад, непрекъснато движение. Човек съм все пак. Така, последни думи. Какво ще пожелаете на нашите зрители? Първо на вас искам да пожелая да сте здрава. Благодаря. Да вдъхновявате и да правите това, което вас вдъхновява и ви прави щастлива. Защото усещам у вас онзи ентусиазъм и енергия, които биха могли да зареждат много хора около вас. Пожелавам да осъществявате всички ваши идеи свободно и с творческия дух на човек, който знае какво прави. Защо не и да се видим на попрището на частното образование. Всичко е възможно.